Добър ден на всички, аз съм нов човек, който започва да снима видеоклипове в YouTube. И така, аз ще снимам най-често игри, видеоклипове с игри, ще правя поредица от игри. И сега откривам новия канал GamePlayMBG. Ще има игри, които са с български превод. Ще покажам откъде се теглят игрите, откъде се тегли превода, как се инсталират и така аз откривам новия си канал. Не само аз откривам нов канал, вероятно и други хора откриват се, но да бъде харесал откриването на този канал, абонирайте се, ако откриването на канала ви е харесал, може да дадете един палец нагоре. Това от мен.